От вече господин Костадин Костадинов. Добър вечер. Добре дошли, господин Костадинов, председател на политическа партия Възраждане. Добре заварне. Започвам с отговор от вас на въпроса: откликнаха ли българските депутати, народни представители на вашия призив да дарят по 1000 лева, мисля, бяха вчера, така оказахте? Някой от тях, да. За Милан Димитров. Някои от тях, да, няма да споменавам имена, но всъщност вчера ние поставихме въпроса за нашия български заложник, защото знаете, че вече втора година имаме един заложник, който е държан първо в гръцки, а вече и в американски затвор, само единствено поради обвинението, че е търгувал с Русия. Става въпрос за нашия сънародник Милан Димитров, който българската държава... А защо беше задържан в гръцки затвор? Това е... Защото пътуваше за Гърция. Забележете, гръцката държава, т.е. американската държава е поискала неговото задържане, но не от България, а от нашите, от нашите съседки около нас. Аха. И всъщност те са го чакали да излезе от България, за да могат да го, за да могат да го хванат. Това е важно да го уточним, да. Да, интересно е, че не са поискали от България, което означава, че те нямат основания за това нещо. Искат го от техните сателити около нас. Милан Димитров вече от близо месец е в американски затвор, гърците го екстрадираха и българска държава отказа да се погрижи за него. Ние пратихме писмо до българския министър-председател Главчев. Главчев отказа две неща. Първо, отказа да организира политическа подкрепа за него и второ, отказа да даде пари от името на държавата за осигуряване на адвокат. Съответно тогава... Колко струва един адвокат? 150 000 долара е за целия процес. Близо 200 и няколко хиляди. 260 000 лева. Съответно ние... Това е... Да, това е Милан Димитров, който, както виждате, изглежда много заплашително. Това е голяма заплаха за американската държава, обявена за заплаха за националната сигурност, защото обвинението към него, че той е търгувал с Русия. Разбирате ли? За да е абсурдо още по-пърен, ще ви кажа, че това, с което той е търгувал, всъщност той е тук в София. То не е изпратено в Русия никога. И това, за което е обвинен, че го е изпратил и че го е продал, всъщност е тук в София. Истината е, че става дума за политически процес. Американците го правят, за да наплашат българския народ, да не може никой да поддържа връзки с Русия, нито търговски, нито каквито и да било други. Между другото, резултатът е наистина много голям, защото когато аз бях в Москва миналата седмица, имаше хора, които ми се обадиха да ме питат, не ме ли е страх, че отивам там, защото може нещо да ми случи след това. Вие разбирате ли? Тоест, да има наказание от страна на американците, че ти отиваш в Русия. За това говорим. И тъй като държавата отказа нещо повече, тя не просто отказа да го защити политически и финансово, в писмото си Главчев индиректно заплашва и нас от Възраждане да не го защитаваме, защото щяло да стане по-лошо. Вие разбирате ли за какво говорим? Да. Утре вие, господин Колев, може да бъдете арестуван, защото, примерно, някой американски прокурор вярва, че вие сте заплаха за националната сигурност на Съединените щати. Ще ви екстрадират в Съединените щати, България ще ви предаде, няма да ви даде нито политическа, нито юридическа закрила. Разбирате ли за какво говорим? И затова ние се ангажирахме да започнем кампания за даряване на средства за Милан Димитров. Този хонорар, който е на адвоката, не е никак висок. Между другото, сега за нашите стандарти е висок, разбира се, но за Съединените щати не е висок. Ние го намерихме, между другото, с помощта на наши американски приятели, българи от Съединените щати. 150 000 долара се равняват на 260 000 лева. Вероятността вчера, да бъде освободен? Вероятността да бъде освободен не е много голяма. Ще ви кажа защо, защото това е политически процес. Той е абсолютно невинен, но него в момента го съдят. Нищо, че е невинен. Да. Аз пак ви казвам, те го съдят за това, че е продал нещо в Русия, той е в София. Какво има повече да говорим? Но това няма никакво значение за корумпираната американска система, защото това е империята на злото. Няма какво да говорим. Добре. Там не може да имаме доверие. Но да довърша. Вчера поискахме в специална декларация от българските народни представители да дарят пари. Да. Той колкото има. Направихме една простичка сметка, че ако всеки един дари по 1000 лева, това са 240 000 лева. На него са му нужни 260. До вчера бяха събрани 40 000 лева. До вчера. Като по-голямата част от тези средства са осигурени от нас, от Възраждане. Да. Знаете ли колко пари събраха за вчерашния ден след нашия призив? Не. Всеки един от депутатите получи по едно писмо. Описание на казуса и сметката, на която може да преведе пари. Да. 20 000 лева. Бяха събрани вчера. 20 000 лева. При това... От 240 народни при това половината и повече от половината от тези средства не са от народни представители, а са от обикновени хора. Ще продължим да следим. Аз искам да ви призова и вас, даже сега като видях, че тук събирате пари за лечение, човек, който да. Има нужда от лечение. Ще ви призова и вас да го направите това нещо, защото
Делото започва на 17 септември. До тогава трябва да бъдат преведени поне 50 000 долара, т.е. една трета като капаро. До момента са събрани 60 000 лева, което означава, че това са грубо около 30 000 долара, да. Малко по-малко от 30 000. Тоест ние трябва да съберем поне 50 000 долара до 17, за да може да наемем този адвокат, защото той има осигурен служебен защитник, но както се сеща, служебният защитник е на такова ниво, адвокатът е на такова ниво. И е съвсем друго отношението вече. Така че се борим с зъби и нокти, но разчитам и, разбира се, на вашата подкрепа като телевизия и като обективна медия, която дава всички гледни точки. Наистина ще разчитам на вашата подкрепа, за да може да популяризирате и тази сметка за дарение за нашите сънародник. Благодаря, обаче трябва ли да има тук санитарен кордон, когато вие идвате? Според ППДБ, да. Лошото е, че санитарният кордон за ППДБ в крайна сметка се превърна в кордон бльо за тях. Защото... Това беше много интересно. Да, истината е, че те искаха да превърнат Възраждане в изолирана политическа организация. Призоваха в специална декларация преди две седмици да има санитарен кордон около Възраждане, защото сме били заплаха за националната сигурност. И знаете ли какво се получи след това? Не. Всички започнаха да ги изолират. Ето, днес беше поредния пример. Те предложиха Бойко Рашков за председател на Комисията за контрол на службите. Знаете ли какво се оказа? Собствената му група не гласува за него, а единствените други, които го подкрепиха, бяха трима депутати от БСП. Тоест, самото ППДБ в момента е в много тежка изолация. Така че тези, които, както се казва, копаят гроб на някой друг, накрая сам падат вътре в него. Сами падат вътре в него. Това се случи с ППДБ. Понеже заговорихте за днешния парламентарен ден, какво стана с този закон за гражданската регистрация? Закона кажете беше... няколко думи на нашите зрители. Да, за него. Става въпрос за следното нещо. Никой не е застрахован утре да разбере, че на неговия адрес са регистрирани примерно няколко стотин души да живеят. В момента закона за гражданската регистрация дава такава възможност. Ние направихме поправка, с която на първо четене тя беше приета. Вече няма как това нещо да се случи, защото знаете, че има много такива случаи, в които хора биват записвани на чужди адреси. Да. Имаше примерно такъв казус сега в община Ветрино, последният такъв случай в община Ветрино, където бяха записани няколко хиляди човека на адреси, които са записани от селските кметове, административно, записани са. Това е една от схемите на така наречената партия Дволичи. Как става това записването? Нарушават се закони. Може ли в една стая да запишеш 50 души или 100? Не в една стая. На едно голо поле може да запишеш примерно 200-300 души. Разбирате ли? Ето това нещо от днеска вече няма как да продължи. Макар, че този закон беше приет само на първо четене. Те първо трябва да мине втора комисия, трябва да мине през второ четене в парламента. Надявам се, че в оставащите две седмици и половина до края на работа на този парламент ще можем да го приемем и на второ четене, за да се прекрати тази практика. Да. Това е една така важна победа за нас, защото това наше предложение на Възраждане днес беше прието и то е единодушно, между другото. А, не, всъщност не е единодушно. Знаете ли кои не гласуваха за него? ДПС на Пеевски. Защото те и тяхната дъщерна фирма, Дволичие, нали, те като американски проекти общо взето работят по един и същи начин, те практикуват такива схеми и такива измами. Какво стана с така наречения черен списък на учители? Ами той първо не е черен списък, а един съвсем публичен списък, който си беше направен... Така беше обявен, да. Да, беше обявен от американските медии в България. Най-интересното е, че те го обявиха за черен списък, а всъщност той си е създаден от самите учители. То всъщност... Не знам до каква степен може да ги наричаме тези хора учители, защото според мен учителите трябва да учат децата на знания в училище. Полезни знания. А това са хора, няколко стотин човека, които сами доброволно са се подписали в публичен списък, на края на който е записано, че те са съгласни техните имена да бъдат обявени и публикувани, в който публичен списък те изразяват своето несъгласие с законите на страната, с конкретно закона за предучилищното и училищното образование и изразяват желанието си да не го спазват. Как наричаме хората, които не спазват законите, господин Колев? Да. Как ги наричаме? Как? Ами да, престъпници, кажете престъпници, думата. Да, точно така ги наричаме. Ами хората, които не спазват законите. Това, именно. Да. Само, че тези хора изведнъж бяха обявени едва ли не за жертви. Жертви на какво? Те самите са казали, че искат да не спазват този закон. Записали се в един списък. Списъкът е публичен и ние просто го показахме и на други хора. И казахме, питахме родителите, искате ли такива хора, които искат откровенно да прокарват хомосексуална пропаганда в училищата, да бъдат учители на вашите деца? Изведнъж се оказва, че сме направили черен списък. Извинявайте, нашите деца не са собственост на училищата или на учителите. Да. Те са част от семействата, в които са родени.
И няма никой правото да им говори неща, с които родителите не са съгласни и най-малкото пък с които законите на страната не са съгласни. Така че това не беше нито черен списък, нито някакъв призив за разправа, нито пък реч на мразата и така нататък. Напротив, това беше един публичен списък на хора, които са заявили ясно и категорично, че искат да прокарват хомосексуална пропаганда в училища. И ние като родители питаме, тези хора имат ли право да бъдат учители в този случай? И затова пуснахме и сигнал в прокуратурата. Най-интересно е, че още нямаме отговор. Прокуратурата се самосезира срещу Възраждане, обаче нямаме отговор ние от прокуратурата по нашия сигнал. Нещо повече, пълен парадокс, господин Колев, Комисията за защита на личните данни се самосезира и ни изпрати писмо, в което иска да обясним как така сме публикували лични данни на хората от списъка, в който накрая му е записано, че те се съгласили да се публикуват техните имена. Разбрахте ли ме какво ви казах? Ама то имената са лични данни, но... Не, имената не са лични данни, да ви кажа. Те са имената... си лични, но ако се прибавят егенета, това тогава става. Ами именно, там няма егенета. Там е работа. Първо говорим за имена. Да. Името не е лична данна. То по същата логика вие сега би трябвало да бъдете като телевизия оператор на лични данни, защото във всяка една ваша емисия споменавате по няколко десетки имена, нали така? И няколко пъти вашето. Примерно, така. Да. И сега аз, примерно, сега в момента мога да по тази логика да сезирам Комисията за лични данни, че вие в репортаж или в коментар тук сте споменали моето име. Това е абсурд. Разбирате ли какъв абсурд? Да не говорим, че вътре в самата подписка, която са си направили тези защитници на хомосексуалната пропаганда, те самите са заявили, че искат, че нямат нищо против техните имена да бъдат оповестени публично. Той е публичен списък. Да. Най-големият проблем тук, знаете ли какъв е? Всъщност, не. Това е една подписка, която е направена от Фондация Америка за България и Фондация Заедно в час. Направихме справка и се оказа, че повече от половината подписали се са бивши стипендианти на Фондация Заедно в час или Америка за България. Тоест хора, които са минали през техни обучителни семинари. Какво стана с вашата идея тези фондации да се ограничи тяхната дейност? Внесли сме закона за регистрация на чуждите агенти. Той ще бъде обаче приет едва тогава, когато Възраждане стане първа сила. И тук е момента, в който отново да призова българските граждани. На 27 октомври отиваме на избори. Да. Ако на тези избори Възраждане стане първа сила, България ще стане друга държава. Нормална държава. Свободна държава. Демократична държава, независима държава, а не каквато е в момента. Поробена американска долнопробна колония. Не ви обичат много в този парламент. Пак отхвърлиха предложението ви за референдум. Да, и това стана с решаващите гласове на ППДБ, ГЕРБ и ДПС. Всъщност те гласуваха против. Това е коалицията, която продължава да съществува. В интерес на истината, вижте, много е наистина жалко и трагично положението на ППДБ. ГЕРБ и ДПС ги използват като изтривалки. Използват ги като презервативи, даже ще бъда още по-груб. И след това ги изхвърлят. Вчера те ги използваха, за да провалят нашия референдум за пореден път, да така се каже, попречат на създаването и свикването на такъв референдум. А днеска се изгавриха с тях, като ние им гласуваха за Бойко Рашков, председател на комисията. Да, виждате ли за каква жалка патерица на ГЕРБ и ДПС говори? ППДБ е най-жалката патерица на ГЕРБ и ДПС. Вчера ми направи така добро впечатление. Има такъв народ. Те казаха, ние ще подкрепим референдума, но няма да гласуваме за... Да. И това е принципна позиция. Тоест, те са съгласни да има референдум, а вече на референдума ще гласуват по друг начин. Да. И аз затова много пъти питах ППДБ и ГЕРБ и ДПС от какво ги е страх. ППДБ излязоха и казаха, тук всички сме за еврото, защо трябва да има референдум? Ами добре бе, като сте за еврото, дайте да направим референдум и го спечелете този референдум. От какво ви е страх? Добре, кой пита българския народ никой за влизане в еврозоната и в НАТО? Никой не е питал. За влизането в Евросъюза. Никой не е питал, както ни питаха и за влизането в Съвета за икономическа взаимопомощ и за влизането в Варшавския договор. Никой не е питал. Никой. Ето това е липсата на демокрация, затова ние казваме, че в момента България няма демокрация. Има фасадна паравадна демокрация, която на практика е просто една прикрита олигархична корпоративна структура. Много коментари и много мастило се изписа за вашето гостуване в Москва. Е, както се казва, можем само да се радваме на това. Няколко думи за този форум на БРИКС. Ами форумът на БРИКС е един от многото, които се провеждат в годината. Този специално е най-мащабният. На него участваха 6000 делегати от 126 държави. 5000 от Русия и 1000 и повече от другите 125 държави. Беше посветен на междуобщинското сътрудничество. Специално там, докато бяхме, се подписаха договори за сътрудничество на стойност няколко десетки милиарда евро между градове, големи агломерации в
в страните от БРИКС, честно да ви кажа, това, което видях, беше бъдещето. Защото бъдещето е БРИКС. Европейският съюз е една стагнираща, агонизираща, разлагаща се структура, която единственото нещо, което прави, е да се занимава с това колко точно трябва да бъде крива краставицата и да напише 30 000 страници като директива за това как да се определи градуса, на който се изкривява краставицата. Между другото, това е сарказъм, но преди два дни говорих с представител на българската индустрия. Управител на един завод, който ми каза така. Ние произвеждаме едно изделие, уникално за България изделие. Изделието е диализатор, т.е. изкуствен бъбрек. Той се произвежда единствено и само, в Европа се произвежда единствено и само България. Не, че няма и другаде по света, има, разбира се, но България само. И каза така. Преди ние за лиценз трябваше да подготвим 10 страници документи и да платим 10 000 евро за това. Да. Сега в момента подготвяме 90 страници документи и трябва да платим 100 000 евро за това. Защото преди имахме директива, сега имаме регламент. И когато имаш регламент... Е задължителен. Имаш много повече задължения. А най-интересно, каза той, ние не сме внесли една допълнителна молекула и един атом не сме внесли допълнително в устройството, което ние произвеждаме. Да. То не се е променило, но изискванията за лицензирането му са станали 1000 пъти по-сложни. На фона на това бюрократизиране, на фона на това стагниране на европейската икономика, БРИКС обединява в момента само 9 държави, а скоро ще станат доста повече. Турция, мисля, че има намерение. Турция, Азербайджан и Малайзия подадаха му база членство, но доколкото разбираме, още 10-15 държави, които също обмислят този процес. Алжир се присъедини, между другото, към банката на БРИКС. Това ще ослаби ли силата на долара като световна валута? Долара приключи като световна валута. Долара е хартия, обезпечена от нищо. Долара е единствената валута, която се обезпечава сама себе си. Защото всяка една... Помните ли какво пише на времето на нашите банкноти? Обезпечен с злато и всички активи на банката. Точно така. Българският лев беше почти златен до 1989 година. След това беше обезценен и накрая, за може да продължи да съществува, беше вързан във валутен борд към еврото. В момента нашият лев е вързан за еврото. Еврото зад гърба си има все пак едни от най-големите икономики в света. Какво зад гърба си има долара? Доскоро той беше вързан с петрола. Той всъщност не е долар, а петродолар. Да. Реално и до сега, и сега в момента продължава да е така, но все повече и повече държави отказват да търгуват петрола в долари. И започват да търгуват помежду си със свои собствени валути. Което означава, че в момента, в който доверието към долара стане критично ниско, той се превръща в една хартия. Без обезпечение. Защото в момента американците, когато имат дългове, какво правят? Те просто си печатат нови долари. Нали разбирате, че това няма как да продължава вечно. Съединените американски щати всяка година увеличават дълга с няколко трилиона долара. Те имат такъв дълг, че той на практика не може да бъде изплатен. Съединените щати са фалирала държава. И точно поради тази причина единственото, което им остава, е да разгарят военни конфликти и войни с идеята, че една война може много бързо да ликвидира всякакви задължения. Затова Съединените щати са най-голямата заплаха за световния мир в момента. Най-вече режима на Байден, синилния старец, който най-вероятно не знае всъщност на кой свят се намира. Надяваме се, стискаме палци, когато Тръмп бъде избран за президент, това нещо да се промени. Но дори и да бъде избран за президент, живот и здраве на есен, след няколко месеца, на него ще са му нужни години, за да може да обърне курса. Нека да се върнем тук в България. Днес имаме нова коалиция, БСП, Обединена левица, с много познати имена вътре. Манолова, Дончева, Томов и така нататък. Петков. Това, че има коалиция, нищо не означава. Утре в други ден резултатите може да се окажат по-ниски от тези, които са имали преди да направят коалицията. И както между другото се случи вече веднъж в историята на БСП, само преди 3 години, ако помните, 2021 година. Когато Корнелия Нинова тогава направи така наречената голяма лява коалиция, в резултат на което мандатите паднаха с 2 в парламента. Затова ще говорим с тях, аз само го споменах, но какво ще кажете за конфликта в ДПС, двете ДПС-та? Как виждате вие ситуацията и какво можем да очакваме? Еничерите вдигнаха бунт срещу Султана и Султана ще ги изколи до крак. Това е възможно най-лаконичният коментар, който мога да кажа, правейки препратка към историята, защото не за първи път еничерите вдигат бунт срещу своите господари, но винаги господарите в лицето на Султана и неговата администрация наделяват. В случая, еничерите в лицето на Пеевски вдигнаха бунт срещу Султана в лицето на Доган. Но тук не можем да стоим на една страна и така просто да, както се казва, да се
радваме на случващото се в ДПС, защото трябва да направим необходимото населението, което дълги години, вече близо 35 години, беше държано и продължава да бъде държано в тежка феодална зависимост от страна на ДПС, да бъде освободено. Тук имаме дълг ние, другите партии. Да потегнем ръка към това население, да го освободим. Защото България се освободи от турско робство, обаче една част от нея все още не може да се освободи 35 години от депесарско. Ще се опитате ли да го направите това? Ние не сме спирали в тази посока. Как това ще се отрази на изборите обаче и специално на вашата формация? Това вече мога да кажат само единствено българските граждани. Нашата цел е Възраждане да бъде първа политическа сила. Затова винаги сме се борили и да управляваме държавата. Дали и кога ще стане, зависи само единствено от българските граждани. Но аз мога да кажа следното нещо. Вижте, погледнете какво се случва в момента. Имаме разпадащо се ДПС. Имаме разпадащо се БСП. Имаме една коалиция на сила, която е на принципа обичай на инат, ППДБ, която самите членове на тази коалиция толкова не могат да се понасят помежду си, че единствената причина да са заедно в момента е поради факта, че иначе по-отделно не могат да влязат в парламент. Имаме ГЕРБ, който продължава да губи гласове и популярност. Имаме една стабилна политическа партия, това е Възраждане. Да не забравяме, че двуличия се разпаднаха. И да не забравяме, че имаме 40 независими вече народни представители. Да. Двуличия се разпаднаха, така че имаме една стабилна политическа организация и това е Възраждане. На тези избори ние просто трябва да кажем следното нещо. Стига експерименти. Време е за Възраждане. Иначе, ако продължаваме по същия начин с тези, които досега управляваха и тези, които искат да управляват, България е обречена, разберете го. Единствената политическа програма, която има политическа партия, която има програма за десетилетия напред, е Възраждане. Многократно сме го заявявали. Единствената политическа партия, която има абсолютно последователна линия. Няма криволичения в ляво или в дясно. Единствената политическа партия, която устоя на всички предизвикателства, опити да бъде разцепена, да бъде удрена, да бъде мачкана, да бъде забранявана, помните? Да. Е Възраждане. Затова стига експерименти, време е за Възраждане. Това е, което мога да кажа на българските граждани. И това е моя апел, защото ако ние продължаваме с експериментите, знаем как ще свърши всичко. С разруха и смърт за нашия народ. Добре, има и още нещо, което е много важно. Вие вече работите за предстоящите избори. Всички работят. Да. Ще има ли нещо по-различно като мотивация за избирателите от ваша страна? Ами, аз смятам, че тази в момента ситуация дава идеалната мотивация. Разберете, сега е дошло времето да изхвърлим буклука. Буклука в момента на практика се е самоизхвърлил отчасти. Просто трябва да го доизритаме окончателно от нашия дом. Като почнем с старите и минем през новите буклуци. Дволичия, мечове и всякакви още други такива пособия от арсенала на Американското посолство. Защото това, което се случва в момента е, че политическата система, създадена от Американското посолство, която обслужва американския колониален режим в момента, агонизира господин Колев. Да. И българските граждани имат златен шанс да унищожат тази политическа система, да изхвърлят на бунището на историята и на българската политика всички американски проекти, които ни душаха в продължение на 35 години. Така че по-голяма мотивация от това, ей Богу, здраве му кажи. Ако и сега не ги изхвърлим на буклука, кога? Когато мине още една година и сме намалели с още 100 000 души. Когато продължаваме да ни обясняваме, когато продължаваме да гледаме как наглите престъпници ни обясняват, че разрухата ни е прогрес, че смъртта на българската нация и упадъкът на нашия народ са успех, че икономическата стагнация е икономически напредък, че черното е бяло, че войната е мир, а свободата е робство. Това ли? До кога? До кога? Как се, според вас, ще се отразят изборите в САЩ на нашите, тъй като вече... Ами как може се отразят? Тук нашите блюдолисти най-вероятно, ако спечели Тръмп живот и здраве, изведнъж всички ще станат тръмписти, консерватори, републиканци и така нататък, но истината е, че никой не гледа на слугите си и на блюдолистите си сериозно. Защото тези хора, в крайна сметка, във Вашингтон са наясно, че тук има не елит, а слуги наш, обслужващ персонал. Те ги презират, както виждате, и затова ги изхвърлят като салфетки, след като ги употребят. Ситуацията в Украина? Ами, Русия продължава да печели войната. Там нищо не се е променило. Украина води войната поради проста причина, че американците, които поддържат режима на Зеленски, воюват с Русия,
до последния украинец. Това е. И тази война ще приключи тогава, когато Русия победи окончателно. Добре. Само че силно се надявам да не се стигне междувременно до много по-сериозна война, защото истината е, че американците няма да допуснат това нещо да стане. Те няма да искат тяхната колония Украина да бъде унищожена от Русия и поради тази причина е твърде вероятно да предизвикат много сериозен конфликт. Говорим за Трета световна война. Истината е, че ако ние от България обаче, ако направим така, че да заявим ясно и категорично, че не сме за Украина в този конфликт, ако заявим ясно и категорично, че искаме да изгоним американските бази от България, че искаме България да стане самостоятелна държава. Изпратихме гаубици, мисля сега. Да, между другото, това е престъпление, което направи правителство, защото запрямо военния министър каза, че те били с отпаднала необходимост, което е лъжа. Ще го кажа още веднъж, лъжа. Лъжа, господин Колев, изпратили са български гаубици. Ние нямаме толкова много, че да ги изпращаме. Каква отпаднала необходимост? Изпращаме чисто нови съоръжения. Чисто нови. Разбирате ли за какво престъпление става въпрос? И аз затова съм казвам на тези хора. Те ще си платят, ще лежат в затвора за престъпленията, които реакторите, са извършили. Реакторите, тъй като и времето ни напред. Реакторите в момента правителството ни подготвя договор за продажбата на Украина. Украина, която е разпадаща се държава, умираща държава. Тя от вчера няма външен министър. Половината да. Правителство подаде оставка. Една трета от местата били свободни в министерския съвет. Точно така. Съвет, да. Да, и така най-вероятно ще се останат. Кой нормален човек ще отиде да се запише като министър в умиращия режим на Зеленски? Кой? Няма такъв. И на фона на това нещо, нашето правителство, потиквано от американците, ще иска да продава на Украина. Как ще стане тази работа? Украинците нямат пари, те скоро даже обявиха, че ще спират да плащат външния си дълг. Камо ли те първа да купуват нещо ново? Но за американците това е важно, защото те искат да премахнат окончателно реакторите от България. Знаете ли какво направиха тези изверги, след като накараха България да затвори първи, втори, трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй? Не. Те можеха да се останат затворени и консервирани, обаче. Те знаят много добре, че един ден България може да стане отново независима държава, да изрита американците и съответно тук в нашата страна отново да има възможност да си пуснем блоковете. Знаете ли какво направиха извергите? Не. Накараха нашите продажни подлоги да ги нарежат. Да. Нарязаха ги на части. На части нарязаха първи, втори, трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Четирите реактора, да. Нарязаха ги на части, ги нарязаха. И ги изнесоха за старо желязо изродите, които трябва да лежат в затвора заради това. До живот. И аз пак казвам за пореден път. Ако ние спечелим изборите, ако Възраждане стане първа политическа сила, това ще стане. Българите имат възможност да избират между двата варианта. Или Възраждане, справедливост, възмездие, сигурност, стабилност и спокойно развитие на нашата държава. Или в другия случай ще имаме нарязани и 5-6 блок на АЕЦ Козлодуй, ще имаме продадени двата реактора в АЕЦ Белене, ще имаме повиквателни за българските мъже да бъдат изпращани на фронта в Украина. Ще имаме внос на ток, ще имаме ръст на цената на тока, ще имаме срив на пенсионната система, ще имаме срив на здравната система, ще имаме смърт на българската държава. Това са двата варианта. Възраждане или смърт за България? Няма трети. Благодаря ви за гостуването. Сега е време за реклама.